Здравейте, приятели! Аз съм Васим от CarPriver и за да не си мислите, че върша всичко сам, зад камерата е Ванката, а пък Иво някъде сигурно се спотаява в магазина, е легнал на някое легло и си почива. Тук сме, за да ви покажем нашата гама семена. С годините и обиколките стигнахме до извода, че трябва да почнем да си правим нещата сами. Защо? Защото на вълка врата му е дебел, защото сам си върши работата. И така стигнахме до момента, в който създадахме нашите 7 вида прекрасни семена. Това са хемп, чили хемп, да бъдем българи, да говорим на български. Трябва да се извадя личната карта. Имаме коноп, чили коноп, миксиран тигров въстък и хиксел тигров въстък. След което минаваме на миксовете от семена. Тук имаме Super Seed, Particle Mix и Mega Particle Mix. Да почнем от миксираните семена и да продължим насам. Те сами по себе си, имената им говорят, колкото по-мега, гига, супер сид миксове са, толкова повече дребни частици има в тях. Различни семенца. Основните семена, които съдържат, са царвица, елда, коноп, по-малки тигрови фъстъчета, по-големи тигрови фъстъчета, сусам и така нататък. Всеки следващ буркан съдържа съответно повече, но за да не обясняваме за всеки по-отделно, бихте могли винаги да ни попитате в магазина, да ви насочим и да ви кажем спрямо риболова и мястото, което смятате да посетите, според нас кой буркан от всичките би бил по-добър. Моите фаворити са отляво, това са тигровите фъстъци, двата варианта, хиксела и миксирания вариант, в който има хиксел, има и по-малки, има и среден вариант на тигрови фъстъчета и след това преминаваме към конопите. Имаме обикновен коноп и чили коноп. В чили конопа, както звучи името, имаме парченца чили и е леко подлютен, да кажем приятно пикантен за едрите шарани, които обикалят на петното и търсят нашия монтаж. Всеки един буркан, ще покажа с този, идва в 3 литров буркан съответно, всичките са абсолютно еднакви. Процесът на приготвяне на семената гарантира, че те запазват всичките си полезни вещества, сокове, сладост и така нататък, защото използваме специален процес за приготвяне, който е директно в самия буркан, след което се запечатва с алуминиево фолио, за да гарантираме, че нищо от приятните благинки няма да излезне и след това идва пластмасовия капак, който допълнително подсигурява фолиото, така че то да не се наруши и да стигне до вас в този му вид. При всякакви въпроси относно нашите семена ние оставаме на линия и чакаме вашите въпроси.